продължаваме с Лин Олдрин, която казва: броят турски лири, които трябва да размениш, за да получиш обратно 1 долар, се върна обратно там, където беше в края на 2021 година, преди да се опитат, нали, от правителството да се намесят и да спрат падането на лирата. Тъй като лирата беше стигнала до над 16 бройки за 1 долар и в момента се върна оттам. Дайте напишем в Google USD to try. Щатски долар до турска лира. Отиваме една година назад и виждаме ето тук. Беше стигнал 15,68, в момента е на 16,75. Отиваме 5 години назад и виждате. Само преди 5 години е било 3,5 лири. 3,5 лири през 2017 година, когато биткоина тогава, биткоина е на цена от около 4000 долара, 3000 долара тогава, в момента е на 30 000. Значи биткоин е 10x нагоре в долари. Докато за последните 5 години, докато турската лира виждаме от 3,5 на 16, с други думи тя е колко идва, близо 5x надолу. 5x надолу е турската лира, биткоин е нагоре 10x, с други думи ако един турчин, който не е спестявал в турски лири, ами е спестявал в биткоини, той за тези 5 години в турски лири измерено е на 50x нагоре. Затова казвам, биткоин за мен е спестовен акаунт. Биткоин за мен е нещо, което гледам дългосрочно. Ако искам да правя на трейдър, да лонгвам, да шортвам, ми да го правя с злато, да го правя с евро, да го правя с петрол, да го правя с нефт, да го правя с акциите на Tesla, да го правя с акциите на Apple. Скоро искам да го, не е нужда да бъде за биткоин. Няма лошо, правя биткоин, ти скажи, бе, прави го. Но имаш толкова много други инструменти, на които можеш да спекулираш с голям леверидж. Не е до това въпроса. Печалбите, спестените пари отиват в биткоин и виждаме 50x за 5 години в турска лира. И тук един турчин, Омер Соркун, пита: здравей Лин, благодаря ти за това, тази информация, която споделяш и твоите анализи. Просто се чудих, като един жител на Турция, ако една държава не иска да вдига лихвените проценти, какво друго те могат да направят за да стабилизират валутата? Има ли въобще нещо какво да направят? Благодаря ти. Илина Олдин казва: зависи какво кара изобщо да се появява тази инфлация и тази нестабилност на валутата. В Турция те имат много дълг в щатски долари и имат трейд дефицит. С други думи, внасят повече отколкото изнасят. Ако лихвените проценти са под тези на инфлацията, с други имаш инфлация 10%, пък имаш лихвени проценти 5%, то тогава чуждите инвеститори нямат никакво желание да държат турската лира. Ако много турски граждани се опитат да минимизират лирите, които те държат, и то тогава те трябва да си опитват да си запазят, нали, стойността на техните пари другаде. В злато, в сребро, в долари, в биткоин, който искаш. Говорихме го, 50x нагоре, в турска лира, с други думи не си загубил пари, дай си печелил пари, ако си спестявал в биткоин за последните 5 години. Та. Ето тук е заради този коментар, някои други ще коментираме. Коментираме този, вика: Ердоган трябва да бъде съден за хуманитарен дизастър. Как е? Такова, нали? Голям проблем, нали? Дизастър. Такова, още не мога да сети думата, но катастрофалните си действия върху хората в Турция. И само забележете, това, което, нали, той има предвид е, че имаме виновник. И само въпрос е... някой ще поеме ли отговорност, някой ще носи ли каквато и да било отговорност. И не, отговорът е не. Но също и с Феда. Нали, те имат огромна сила, местят всички пазари с собствените си решения в Централната банка щат. Но също време не носят никаква отговорност за това как повлияват те на живота на хората. When Lira 2.0 May suggest DC, какво е това? Жетон? Истанбул, Юласим АС. Някой знае ли какво е това? Някой знае ли какво е това? Да напиши после в коментарите. Турската лира уда 23 годишен рекорд в инфлацията, 73%. Ако гугълнем в момента Turkey Inflation May 2022,
73%. Това е официалната. Нали знаете, що официалната 73%, значи реалната е над 100%. Което какво означава? Ма не, да, даже официалната, която е 73%, абсурдно, че абсурдно. Това означава, че парите се стопяват наполовина за една година. Спестил си 10 бона, януари 2021, до януари 2022 ще имаш 5 бона останали като покупателна сила. С други думи, че пак може да имаш 10 бона, обаче те реално при това, ако си можел да купиш примерно 10 по телефона по 1000 лева, ще можеш да купиш само 5 по телефона, защото цената им вече ще бъде 2000. Това означава. Лудница. Лудница. Лудница е това, което се случва. Лудница. И то вика, не, не, не се притесняе, защото все пак GDP-то им расте за на техното GDP, Gross Domestic Product, брутен вътрешен продукт, и still on target. Виждат се добре нещата, ще се случат, ще ударят 3,5% растеж, само забележи, тя валутата, и пада стоеността с 50%, с други ми се отвояват парите в циркулация, отвояват се парите, които трябва да плаща за всяка една стока, а само с 3,5% се вдигна от GDP-то. Това знаете ли какво означава? Това означава, че GDP-то реално се е сринал, сринал се, това означава. Защото не може аз, днеска съм плащал 1000 лева за хляб, нали, примерно, до година плащам 2000 лева за хляб, нали, и след това GDP-то, нали, колко се завъртява економиката, да се качи само с 3%. Това означава, че той реално се е смалил с десетки проценти. И този казва, аз буквално стоя вкъщи и просто плача в Турция. И този вика, защо стоиш вкъщи и просто плачеш? Проблемът е очевиден. На Ердоган исламичната икономическа теория очевидно не работи. Където той, какво беше, не искаше лихви за заеми или нещо такова беше. Та, отиди на улиците на протест, където да искаш не диктатор да го замести. И вика, мислиш, че като стоиш вкъщи понягаш по някакъв начин на икономиката. И този вика, ми хората, повечето хора прощат просто да си траят и да страдат, отколкото да отидат на улицата да умрат. Нали си също, ако има протести срещу Ердоган, какво ще се случи? Този вика, аржентинците имат 40% плюс инфлация вече 10 години подред. Купуваш чужди валути, активи. Вземаш какъвто заем ти дадат в твоята валута, докато все още съществува валутата и някой на вида ти даде заем. Намаляш данъците по всякакъв начин, по който можеш. Това да избягваш данъци по нелегален начин става нещо напълно нормално, той казва. Когато живееш 40% инфлация и нагоре 10 години подред. И то дава съвет. Преминувате държавата. Това да сигурно ще обърка кредиторите, нали сега ще така турка ки